сватба с фенери, тъмно е вече, свечерява се, и с фенери тъпани правят сватба. Винаги на спирката бях. Често пъти съм виждала, най-малко 5-6 пъти. Истинска сватба с коне, с тъпани, с гайдеви, излизат. Отиват, до края на селото идвала сватбата и оттам се изгубило. Дяволската сватба. В този епизод на Призрачни истории ще ви заведа в село Скалище. То се намира на 10 километра от Кърджали. В Скалище има хора, които твърдят, че са се срещали с духове, като историята им в повечето случаи е за призрачна сватба или, както те я наричат, дяволската сватба. Изненадващото е, че разказите на местните селяни съвпадат по странен начин с откритията на археолози. До сега никой не се е осмелил да обясни какво се случва в селото, но историята е повече от любопитна. Когато се връщах с правите, вечерно време, от там направо е тук от среща, гледаме е тук на спирката. Често пъти съм виждала, най-малко 5-6 пъти. Сватба с фенери, тъмно е вече, свечерява се, с фенери тъпани правят сватба. Винаги на спирката бях. Чуват се, така ли? Да, чуват се. Даже един ден викам на моята приятелка, с една година, тя беше по-голяма от мене, викам, дай да вървим да погледнем какво правят, кои са, на кого е сватбата. Вика, ти да не си луда, я бързо се прибирай, че тук вика. Каква ви беше първата реакция, като видяхте такова нещо? Аз викам на моята дружка, ние бяхме малки още, 8-9 клас някъде. Викам, дай да вървим да видим каква е тази сватба. И късно е, тъмно е вече. А пък не е неделя. Ако е неделя, ще кажем, че наистина е сватба. Пък тогава в неделя правиха сватбите, през седмицата нямаше сватби. И тя вика, ти луда ли си? Вика, аз вика, съм слушала от моите родители. Често вика за тази сватба, дяволската сватба. Я бързо вика да се приберем. А вие споделихте ли с майка ви, баща ви тогава, като сте видяли сватбата? Казва ли нещо? Не сме казали, не. Ще не се карат, защо до късно седим в баира, защото оттатък баира беше доста така... много дървета имаше, пък ние две момичета. Това разказва Шазимет Ахмет от село Скалище, но тя не е единствената, която е виждала призрачната сватба. Разказите на очевидците удивително си приличат. Процесията тръгва малко преди полунощ от местността Шейтан Кая, от руините на Стара Воденица. Шазие Мустафа потвърждава историята на Шазиде, като тя не е очевидец на дяволската сватба, но същото видение е чула многократно от нейния съсед Ариф Шариф. Иначе комшията свидетел, почина вече, няма го, но той видял сватбата. Той бил овчар на времето, прибира овцете и имаме ние дяволска местността, се казва Шейтан Кая. Дяволска скала, значи. И последно направиха разкопки там, намерили са така обърнати наопаки дявол. Иначе излезе, вика, комшията, излезе, вика, така изведнъж нещо така, сватба. Истинска сватба с коне, с тъпани, с гайде, вика, и излизат, вика, отиват, до края на селото идвала сватбата и оттам се изгубило. И доколкото разбрах, Скалище е имало така граница. От границата нататък не може да влезе. Иначе те викат, ако отиваш, нали, отидеш да видиш или направо влезеш в сватбата, не излизало вече човек.
Историята за странните духове и призрачната сватба може да се чуят във всяка къща в селото. Случващото се в скалище може да се приеме и като местно суеверие, но откритията на археолозите поднасят истинска изненада. Под повърхността на прокълнатото място се крие средновековно гробище, едно от най-странните намирани в Родопите. Казвам се Милен Камарев, археолог съм в Регионален исторически музей Кърджали и преди 17 години, през 2007 година, ръководих проучването на средновековния некропол при село Скалище. Некропола, както повечето ни такива обекти, е открит случайно при разширение на пътя за село Скалище. Машината беше прорязала там един склон и в него се разкриваха гробни съоръжения, което доведе до започването на спасителни археологически проучвания. Основното откритие беше свързано с гробните съоръжения и с погребалните ритуали. Намерили са така обърнати наопаки дяволото. Гробните съоръжения бяха интересни. Почти всички бяха ями, някои вкопани в материковата скала, някои в почвения слой и облицовани с каменни плочи и покрити с големи каменни плочи. Като върху много от капаците, така да го кажем, на погребенията бяха извършени вторични погребения или на части от тела, нахвърлени върху капака или на цели трупополагания, цяла инхумация. И вече при разкриването на самите костни останки се установиха различни ритуали против овампиряване. Гробовете са по християнския обред, който е установен още през, това е края на 7 век. При 6-тия Вселенски събор се определят правилата при погребване. Общо взето се спазваше ориентацията на погребането с глава на запад изпънати, положени телата с краката на изток сочещи, но имаше някои вариации при полагането на ръцете. По християнски обрат би трябвало да се или върху гърдите, или в областта на корема. Тук имахме няколко различни варианта. И освен това, в почти всички гробове се регистрираше едно така наречено опалване на гроба с доста въглени открити вътре в запълнителя на гробните ями. Казвате ритуали против вампирясване. Какво представляват? Бях регистрирал няколко варианта на този обред за обезвреждане на мъртвия. Ние го наричаме постсмъртни мутилации. В един от случаите разместване на костите на мъртвия. Примерно бедрената кост беше извъртяна на 180 градуса с ябълката навън, което се прави с цел да не може мъртвия да се изправи от гроба, каквито са били вярванията, които вярвания всъщност до 20 век са запазили. Почти до средата на 20 век има етнографски сведения за това, за да не може да стане да вреди на живите хора. Имаме отсичане на петите. В насипа над гробовете бях открил няколко железни ножчета, които така индиректно могат да се използват като доказателство за това, че са извършено това отсичане на петите, пак със същата цел да не може да стане мъртвия. И на две места имаме връзване. Освен всичко останало, връзване на тялото и така положено в гроба и затрупано с много големи камъни, които са горели, извадени са явно от огнище, сложени са върху гърдите, върху таза, в областта на краката на мъртвия и след това отгоре са поставени големи каменни плочи. Така наречения обред за обезвреждане на мъртвия, а и още един случай с забиване на пирон в областта на таза. Самият район около скалище е проучван още през 60-те години на миналия век от археолога Иван Балкански. Той е открил средновековно селище с църква и гробище близо до нея. Интересното е, че некрополът със странните погребения е отделен от гробището на средновековното селище. То се намира точно от среща на левия бряг на реката, а този е направен така, сякаш мъртъвците не трябва да имат връзка с другите. Предизвикателствата пред археолога Милен Камарев
по време на разкопките на некропола са били свързани с разкази на работниците, които са били от скалище. Първоначалното сведение беше, че при прокарване на пътя още през 60-те години, тогава са разбили част от периферията на този некропол и според един от работниците от един от гробовете изкаран череп с диаметър около 50 см, около половин метър, което е доста голям размер. И след това от София по някакъв начин е научил някакъв човек, който се е представил за антрополог, е събрал костите и повече ние за тези кости нищо не знаем. За същество с гигантски размери говори и Шазиде Ахмед, която казва, че от малка вижда и чува призрачни явления. Ходихме на пикник и моя мъж вика: няма да се качваш на липата, защото предния ден бяхме направили от простора 2 турби. Добре, викам, няма да се кача, ама така хубаво миришат. Викам, аз ще се кача на липата, да бера малко от този аромат, не може да ме спре. И се качих на липата. Набрах, алергичен шок направих от миризмата. И колабирах. Паднах от липата с клонката заедно, държа клонката здраво в ръката си и вървя върху един черен голям камък. Направо с главата надолу вървя върху камъка. И 2 ръце ме хванаха така. Ама от тия хора, дето са били гиганти на времето, 3-4 метра високо, едър, с кисела физиономия, ядосан. Грабна ме, 3 крачки направи така, 3 нагоре, 3 обратно и ме пусна на земята. Аз паднах върху ямата, веднъж, втори път, направо пружинирано, от 2 места ми се счупи крака, от ябълката и от опашката. Други работници споделиха, че на същото място, на което се намира този некропол, за който говорим, са виждали най-различни явления по време през нощта. След като направих запитване и интервюта с други хора от селото, оказа се, че поне има 3-4 човека, които са били свидетели на това. Едното явление се нарича сватба. С булка, с младоженец, с музиканти, с оркестър, с гости и така нататък, които в някоя част от нощта се появяват на това място и след това изчезват на разведеляване. Друго явление е едно пери, така наречен. Това е такъв зъл дух, който според вярванията може да се превръща в котка, в крава, в някаква черна сянка или нещо такова, която често се виждали да преминава там в района на пътя и в района на некропола. Провеждайки така интервюта с местните хора, достигнах и до един възрастен мъж, който се представи като тюрбелер, или казано по нашинско, пазител на една могила, под която има гроб. И той казва: явяваше ми се едно момиче няколко пъти и ми говори на турски и каза: нали, аз съм погребана тук, не позволявай на никой да взема пръст от този гроб, от моя гроб, нали, за да не ви се случи нещастие. И за това момиче вече също имаше поне 3-4 свидетели. Момиче с дълга бяла дреха, с дълга коса, по някой път с кървав меч се появява, по някой път на кон. Баба ми отива за вода тук в центъра, където е имало чешма, само тогава отделни чешми само има. Отива и преди да стигне до чешмата, вижда едно момиче с коня, припасана с сабия, много руса, с много дълга руса коса. Напоявала коня. Баба се спяла, след като напоила коня, тръгнала така. Долу пак има от чешмата нататък, там където е гроба, се прибира там. Доколкото разбрах и други са видели, точно където е баба ми, фактически чичо ми се пада. На дядо, брата, момичето излизала, чакала до вратата, дядо ми излиза да отива на комшиите вечерта, момичето следвала дядо, ама вътре не влизала. Само където е, нали, гроба, там, околността, се движила. Иначе момичето била руса, според мен славянка трябва да е, нали, славяните са били руси. Гроба бил така заграден, с стени, отгоре покрив, обаче последно хората. В момента как е? Много окаяно състояние. А къде се намира? Край на селото. Иначе махалата се казва Тюрбе. Тюрбе значи мястото, където е погребано момичето. На мястото, за което говори Шазие Мустафа, има стара черница. До нея личат останките на чешма, а на 4-5 метра от нея е имало тюрбе, преведено от турски гробница. Там, според легендата, е погребана девойката с белия кон.
Много от скалище твърдят, че са виждали духа ти да броди около могилата или пък да препуска с коня към Шейтан Кая. Археологът Милен Камарев е бил на оглед и смята, че всъщност това е тракийска надгробна могила, а средновековният некропол датира от 12-14 век. По-широка датировка, тъй като археологическите материали бяха много малко. Имаше само в едно от погребенията бронзов наушник с позлата. Датировката му е общо взето 12-14 век върви. И на базата на това е датиран некропола, а също така е по аналогия на един проучен Иван Балкански некропол, който се намира на около 200 метра южно от проучения некропол. От 36 гроба е проучил Иван Балкански около една църква и датировката е 12-14 век. Други проучвания не са правени, но има регистрирани там надолу по течението на този приток, който е към река Арда, Казлардере се казва. В долното му течение към село Широко поле също има регистрирани некрополи, но археологически проучвания не се правят. Това, което е интересното, че всъщност обектът се намира в подножието на Монек, който се смята за един от административните центрове, дори даже в публикации Николай Овчаров твърди, че това е най-големия град в областта Ахридос, както се наричат източните Родопи. Всички тези неща се случват в подножието на Монек. Свещеният за траките скален град Перперикон е само на 14 км от село Скалище. От продължаващите археологически разкопки там е разкрито селище, което също датира от 12-14 век. А тази есен ръководителят професор Николай Овчаров откри некропол, в който също има ритуали против вампирясване. Става дума за некрополът на Перперикон през 13-14 век, един от некрополите, разбира се, в Южния квартал. Повече от 250 гроба вече ние имаме разкрити в този участък. Сега сме в периферията. Преди около месец някъде показахме жилищата на хората от 13-14 век, неогледните им жилища, а тук виждаме и некропола, който е съставен от християнски погребения, разбира се, но в случая говорим за едно, което е направено с отклонение, с така наречените обряди против вампирясване. Става дума за един индивид с много малък кръст, около 1,10 м, но пък с голяма глава, което ни навежда на мисълта, че става дума за някаква деформация, възрастова деформация. Виждаме един кръст, който не е награден кръст, а е хоругвен кръст. Тоест, това е хоругвата, църковната хоругва, свалена от върха на хоругвата и е сложено върху дясното рамо. Върху лявото рамо земеделско сечиво някакво, най-вероятно огрибка за нощви с острие. Тоест, симетрично поставени тези неща. На лов за вампири в скалния град Перперикон ще отидете с мен, Иляна Типова, в следващия епизод на Призрачни истории.